Здравейте на всички! Ще си опитам да направя едно кратко видео, ама дали ще стане кратко не знам, тъй като аз пък от друга страна съм сладкодумен, в което видео да ви покажа какво си намерих в Пепко. Пепко е любим мой магазин по една или друга причина, но това видео по никакъв начин не е реклама или пък спонсорирано. Какво си намерих? Smart Choice Booklight. Лампичка за четене на книги. 3 евро или 5,87, ама всъщност от днес е само 3 евро. Така изглежда опаковката. Това, което споменах на мой приятел, който всъщност ми каза за тази лампичка, че опаковката ми направи доста добро впечатление. Доста стабилна опаковка, като за продукт за 3 евро. Поне на мен така ми изглежда. Ето и какво пише отзад. Лампичка за четене, материали 80% ABS, 15% PP. Това не знам какво означава, навярно пластмаса. И 5% неръждаема стомана. Преди употреба се запознайте с инструкцията за употреба. Опа, тук май са направили повторение. И в скобички са пояснили, че е в опаковката това опътване. Ами да, този път мисля да се запозная най-малкото, за да видя мощността на лампичката, с какво зарядно и как се зарежда. Тук виждаме на картинката визуализацията, че се пъха в компютър, за да се зареди, но при мен този номер няма да стане, тъй като моят компютър не разполага с USB-C Type. Добре, връщам се веднага, когато лампичката ще бъде извън опаковката и ще я разгледаме малко по-подробно. Така изглежда картончето извън пластмасовия блистер. Чудих се къде е това опътване, за което ни приканват да го прочетем. Но всъщност тук е то. Хайде да го видим заедно. Така, още първа страница е на английски. Продуктови спецификации. Име на продукта, книжна лампичка. Модел, еди си какъв. Размерите 105 на 47 на 15 мм. Батерията, капацитета на батерията 200 мА, 3,7 волта. Инпута 5 волта, 1 ампер. Мощност 5 вата. Време за зареждане час и половина, което е доста добро време за зареждане като такъв продукт. И време за работа между 2 и 10 часа. Това обаче малко ме притеснява, защото този времеви диапазон е малко големичък сякаш. И леко неясен, в крайна сметка по-към 2 часа ли ще работи или по-към 10 часа, ама не знам. И тук накратко ни казват какъв точно е продукта. LED лампа, прозрачна база, клип, on-off копче, USB-C конектор. Добре, how to use, как да използваме? 3 цвята са налични, а когато държим по-дълго бутона on-off, тогава привключваме към тия цветове. Как да зареждаме лампичката? Тя съдържа призареждаема батерия в нея, която трябва да бъде напълно заредена преди да се използва. Ето това е ясно, както всяка електроника. Махнете това долния край и свържете към USB-то. Добре. Червена лампичка, когато свети, се зарежда, а когато светне зелена, напълно е заредена. И тук долу предупрежденията, които не е зле да ги видим и тях. Пазете продукта сух и всички други такива предупреждения, които се използват при тези електронни устройства, колкото и да са нискобюджетни, като най-важното може би от тях е именно това да се пази продукта сух и да се използва адаптер за зареждане, който е изцяло съвместим с продукта. Как ще разберем дали е съвместим? Ами като сравним мощностите, т.е. електрическите параметри на лампичката с електрическите параметри на зарядното, което ще използваме. Ето я и самата лампичка. Стига съм гледал опаковката и опътването се едно с тях ще си служа, а не с лампичката. Това е така наречената прозрачна основа, за която се споменаваше, а това е металния клипс. И както каза този мой приятел, който ми препоръча продукта, наистина металното клипче е доста остричко, но не ми пречи да си го направя къстъм посредством някакво платнено като кълъвче. Да знам аз какво. Да, някакво платнено кълъвче, може от чорап, от стара тениска, без значение.
и така няма да задира книгата. Но другото, което е, че аз тази лампичка ще я използвам само когато книгата ми е облечена с книжна дрежка, тъй че няма да има шанс да се нарани. Вади се по този начин очевидно и ето го USB-то. USB-C Type на самата лампичка. Отново спецификациите. Pepco Polsha, да, Pepco, но Polsha, но Made in China естествено. И тук разни там номера на продукта, които не ни интересуват. Много е хубаво да съобразим и тия знаци, да не се изхвърля в обикновените кошове за боклук. Не за да се правим на големите еколози, защото нали, топа е малко лицемерно да се правим на големи еколози, пък всъщност да не сме. Ами защото наистина е опасно, когато нещо съдържа батерия, ние да го изхвърляме където ни падне, а не в местата пригодени за това. Ето въпросното копче on-off, което при по-силно задържане сменя светлината. Айде все пак да видим този момент. Така, лампичката свети, тя не мига, но вие я виждате на екраните си, че мига заради камерата. И като кликам, усилва и намаля силата. Сега, дайте на най-силното да го задържа, да видя дали ще смени. О, да, смени. И веднага се вижда как светлината става много приятна, мека, жълта. На камерата, пак казвам, не личи, но при мен в момента личи много добре. Главата се върти, но мисля много да не я въртя, защото обикновено такива въртящи елементи на ефтини бюджетни продукти не издържат кой знае колко много. Копчето клика много добре, като са продукт от 3 евро. Това пък е и въпросната поставка, която ме навежда на една мисъл, като я гледам. Спокойно лампичката може да се използва и по този начин, като настолна лампичка, ако искате тук да си светнете нещо по-деликатно да се видите и така нататък, така нататък. Тъй, че виждам и други приложения за това бръмбазъчестото нещо, освен лампа за четене. Та защо ви показвам тази лампа? Защото ми харесва още на клипчетата на този мой приятел, защото е бюджетна и защото преди доста време, всъщност не доста, там е работата, че преди не много време всъщност, преди няколко години само, лампи за четене, такива портативни, струваха много пари. Струваха 20-25, дори и 30 лева. И по това време предпочитах да дам тези пари за нова книга, отколкото за лампичка, с която да си светя книгите. Това ми беше философията, като бях сигурен, че пазарната икономика и ситуацията ще наложи производството на такива лампички рано или късно. Имам още 2 такива лампи за четене в къщи. Тях ще ги покажа в отделно видео, но и те са супер бюджетни. Това е за днешното видео. Ако ви е харесало, може да се абонирате за този канал, тъй като в него ще показвам именно такива видеа, продукти и ще говоря на всякакви теми. Общо взето някакъв стои и си говори сам на камерата. Благодаря ви, че гледахте. Желая ви приятна събота и неделя. Поздрави!